शामिल इसमें। Здрасте. Къде ще паркираме? Ами може и там. Може и тук, по тъгъл. За средното трябва дълги ръце. Да. А тук и пак. Да, оправя се? Да. Това това страна да ти да не се виждат казаните. Средата е пътивно, това е дисбалансът гума. Нито някъде е спирал... Не, това е два пъти е суркано. Тук спирачите засичат, присурквани е изтъркване и горния кевлар е заминал. Чай да видим отвътре как е. Тя няма кевлар, тя няма нищо. Има. Владо, това видео ли е? Да. А миризмата усеща ли се? Всичко се усеща на живо. В момента е директна. Директно в ефира. Директно предаване. 2, 4, 5 и 5, 10. Работа или вирата? Какво реже? Това е люле вулка. Да. Трябва да сваля багажа. Айде, на здраве. На здраве. Айде, от мен да мина още три пъти. За набиране на вършина. Айде, Владо, на здраве. Здраве. На здраве. А, брато, кой е най-близо до ние ръки там да се са? Айде. На здраве. Ти имаш ръки, ли? Да. На здраве на всички. Два пръста, не повече. Два ти с пръста. Абе, ари, четири, за седми, кой няма да ги броя. Айде на здраве на вас. Мишко. На здраве. На здраве. Айде къде не. На здраве. Да. Ама не ма снимай, че е много непрофесионално. Тя трябва да е на купчета, ама излиза на правоъгълна нощта. Преди му си обратно.
За пиене? О, не дяко. Ни жив не умрял. И пакуйте, браво, да, да, за тысячку, да. Ама и гостът ти е падал, не е лошо. Ей, гостът го нямаме. Той го изговори. Той и аз съм зле, ама има и по-зле. Е, чува, бе, една година. На колко ги правиш? На 7. На нова година? Ти обаче имаш само страшен контур. Това какво е, Живко? Това? Това какво? Удобно е, Курт. Светла, дойде ли? Тича, тича. Аре, бе, Светле! Ма тъй тук го малко пристига тържествен. Е, сега ще чакам. Аре, бе, Пепе! Има камъни, има камъчета, пясък, вода. Дупки ще има, дупки. Внимавайте се. Пускайте бавно. Дрявна и дрявност има на всем, спираме и се събираме. Дрявна и дрявност има. Това е румен. Или? Не е румен. Не е румен. Не е румен. Няма на него. Тъй. Айде бе, Ники! Ех, вижте някой да каже нещо за Костов. Костов, сега може да ходим да ви. Айде, дай се връщим да седем на маста. Какво ще стане? Моя кафе да ти маса. Пожелаваме безаварийно каране и да се прекараме добре. Без аварии, без фантазии. Би гонга. И още малко, то някой да дойде вече. Трябва на кафе и пясък? Старт! Айде. Айде. Дръжто! Айде. Айде, давайте. Айде бе, Костов, айде бе! Цялото време си имаш състезание. Пъркай, кума!
Хайде, насочваме се към големия буер. 16 км. С червени зони. Времето е приятно. Даже бих казал великолепно за колоездене. Чии трева? Мес, мес, поеми въздух! Вариената ни кой решетва, че нощта е наша. В една карета любовта пътува, в една карета аз и ти сами. Мигът
ремонт. Скоро лето може да минава, нали? Да. Връщам се.
От дъжд? Има го на запис. Браво. Сериозно ли? Да, да, записах го. Изтъпвай към паднах. Ей, удариха с крак. Дигна адреналина. Малко, пауър. Там не си да спирам някъде. Тук е изключително стръмно. То това е, че... Стръпна, не, мокро е и са хозга. Стръпнах към паднах обикта. Спирам към малко аз. Thank you.
Има, ама. Аматьор? Пепе, пусни тон колоната, бе. Оценихме, бе, Пепе.
Ия море пак стана звезда, значи всеки път. Медина! И на коленото парче повече пари бил събрал от мене. Ау! Мели плитко бе! Мели вечерта, звон си казна, пеячко цвете гремона, а Шушана е сама. Шушушушана, моя единствена, чуй моята песен, чуй моя глас, само те повичам аз. Ой, шушушушушана, моя единствена, чуй моята песен, чуй моя глас, само те повичам аз. Лампичката светеше, Шушана, а те нямаше. Ще мина покрай вас, лампата ти светеше. Лампичката светеше, Шушана, а те нямаше. Ой, Шушушушушана, моя единствена, моята песен, чуй моя глас, само те повичам аз. Ой, шушушушушана, моя единствена, чуй моята песен, чуй моя глас, само те повичам аз. Ай! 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 Ай!